толкова години, а тя на ето толкова. Работиш ли някаква работа? Не. Не работиш? Окей. Под 100 години ли си? Да, защо ме питаш този въпрос, ти да не си повече от 100? Не знам. Учиш ли нещо? Не. Не учиш нищо? Как така, бе, човек? Хора 100% ви казват, тя е някаква дърта. Дете ли си? Не съм дете. Получаваш ли пенсия? Да. Получаваш пенсия? Имаш ли бръчки? Най-вероятно имам, щом в момента в моето тяло имам някакви, сигурно да. Значи си стара. Добре, ще питам тебе, ти над 100 години ли си? Да. Имаш ли си внуци? Имам внуци, да. Даже няколко. Охо, добре. По-млада ли си от най-старата жена на света? Да. Добре. Над 65 години ли си? Да. Добре. Можеш ли все още да ходиш? Не, по-скоро не. Не можеш да ходиш, човек, на колко си? Ти можеш ли да ходиш или само лежиш? Не мога да ходя. Не съм толкова дърта като тебе. Не, вярно, аз не съм дърта. Еми тук вече няма какви въпроси да ти задавам, просто ще гадая. Ти на 115 ли си? Не. На 70 ли си? Не съм на 70. По-голяма ли си от 116 години? Не. По-голяма ли си от 70 години? Не. На 113 години ли си? Не. По-малка ли си от 65? Не. Ти си на 114. Не. На 67 ли си? Да! А ти на 115 ли си? Не. Добре, 112. Да? Ей, познахме почти едновременно. Пишете ни в коментарите дали искате трета част. И чао!